Няма по-добро доказателство от това, че сме ви докоснали от вашите аплодисменти, от настроението, което виждаме, че създадохме. Поздравления още веднъж за музикантите и техният художествен ръководител Михаил Андреев. Аплодирайте ги! Благодарим и на вас, уважаема публика, за аплодисментите, за доброто настроение и ви желаем още много добро настроение. И заповядайте при нас. Нашите формации ще ви предложат изключителни изпълнения. Едно от тях беше концертът на Духов оркестър. На любимото читалище пожелаваме успешен творчески сезон. И разбира се, пълни зали благодарение на вас, нашата публика. До нови срещи!